Случвало ли ви се да забравите вода в кана или в бутилка за ден-два и после да установите, че вкусът е отвратителен? Сигурен съм, че ви се е случвало. А знаете ли защо е така? Защото водата в затворени пространства много бързо започва да образува бактерии. И тези бактерии са причината за този отвратителен вкус. А какво се случва с бутилката на детето ви, когато му налеете вода от сутринта до края на деня? Най-вероятно същото. Ние в Hygieia Water смятаме, че никой не трябва да се притеснява за водата, която пие той, а още по-малко пък децата му. Точно за това създадохме спиралите за сребърна вода Hygieia Silver Water. Те поддържат водата свежа, чиста, без бактерии, само с силата на среброто. Това са спиралите за сребърна вода, уникален иновативен продукт, без аналог на световния пазар, с който сме изключително горди, защото сме единствените в света, които го правят и предлагат. Произвеждаме го изцяло в България с най-висококачествените материали. Какво е иновативното и уникалното? Тройна структура, нераждаема стомана, покрита с електролитна мед и отгоре най-чистото възможно сребро 3 девятки. Но нека ви покажа най-важното. Как с тяхна помощ можете в домашни условия да имате чиста, свежа сребърна вода всеки ден без никакви усилия. Просто това, което трябва да направите, е да поставите спиралата във вашата филтрираща кана или друга обикновена кана за вода и във вашата бутилка за многократна употреба и те започват моментално да действат. В рамките на 10-15 минути всички бактерии във водата се унищожават и те започват да се отделят минимални количества колоидно сребро, които са изключително полезни за здравето и за вашия организъм. Как се случва магията? Един път попаднала спиралата във вашата кана или бутилка, тя започва да отделя минимално количество наночастици или така нареченото колоидно сребро. Това колоидно сребро от векове е известно, че е смъртоносно за всякакви микроорганизми и за минути убива всички бактерии във водата ви, държи я чиста и свежа с дни, не позволява развитието на зелени микроорганизми, водорасли по стените, когато ги излагате на слънце и има много положителен ефект върху здравето и имунната ви система. Като казвам минимални количества колоидно сребро, правили сме тестове в SGS, може да ги видите на сайта ни по-долу, за количеството на сребро. За 48 часа не превишава 10-15 микрограма на литър, което е в пъти под препоръчителните дневни норми, така че можете да я ползвате тази вода много дълго и продължително време без никакви притеснения за здравето ви, напротив, тя само може да ви отползва. Всяка спирала има живот около 12 месеца, защото има покритие от няколко микрона чисто сребро, което неминуемо с времето се износва. Но пък имате 12 месеца пълна защита и спокойствие, че водата, която пиете, е чиста и полезна с наночастици сребро в нея. И то за по-малко от 5 лева на месец. Спиралите са напълно универсални, пасват на всякакви филтриращи или обикновени кани за вода, могат да бъдат поставени по много начини, напречно, надлъжно на дъното, на самия филтър, пасват на всякакви бутилки за многократна употреба от 350 до 750 мл. Може да ги поставите в термоси от нераждаема стомана, в диспенсъри, в гарафи за вода. Аз съм си сложил спирала за бутилка в кафемашината. Така че изключително много разнообразни приложения. След покупка на кутията ще намерите QR код, който като сканирате с телефона си ще ви отведе към страница, в която има много видеодемонстрации как точно се поставят тези спирали, как се ползват, как се поддържат, въпроси и отговори, съвети и така нататък, които само могат да се ви от полза. Аз като управител на Hygieia Water наистина вярвам, че никой не трябва да се притеснява за водата, която пие той, още по-малко пък децата му. Затова всяко домакинство трябва да има начин да си осигури чиста, свежа, полезна вода на изключително достъпна цена. Затова присъединете се към хилядите наши доволни клиенти и се убедете сами в силата на среброто.